Всеки от нас играе различни роли. Навсякъде слагаме отделни маски. Ние сме деца на родителите си, мъж на жена си, жена на мъжа си, гадже на гаджето си, приятел, съмишленик, брат, сестра. Ние сме работници, покровители, пророци, приключенци, учители, водачи, магьосници, супергерои. Ние сме лошия в нечии истории, злодея, този без акъл, странния, неразбрания. Ние сме звездата на нашия филм и едновременно играем всички роли. Слагаме подходящ костюм и влизаме в образ. Остава само да се замислим коя роля играя в момента.